Мали! Търси, Мали! Търси, Мали! Къде го? Мали, търси, търси! Търси, Мали! Търси, Мали! Къде го фаснеш? Търси, търси, търси! Оп, оп! Къде го, Мали? Тук надуши нещо. Ага. Търси, Мали! Иво! Айде! Охо! Трябва да го намеря. Мали! Търси, Мали! Май, че не е заключен. Къде имаш? Търси. Мъжки, а? Yeah? Oh, nice. Yeah? Super. Bravo. Браво, Мали. Good girl. Good girl, Мали. Знаеш как се врага крилата? Като топка падна. Ти като се един път пред гръмна. Не, само аз видях, че първи път го даде. Само един път, Търси, нали? Мали. Търси. Търси, Мали. Само ме кета с мъжки пред една да края. А, да. Търси. Търси, Мали. Търси. Търси, Мали. Търси, Мали.